гости, добър вечер! Добре дошли на третия концерт на Брас Портрет, единствения в България секстет от духови медни инструменти. Благодаря на тези професионалисти, които са музиканти от Симфоничния оркестър на Българско национално радио и от Биг Бенда на Националното радио. Благодаря на Румен Бояджиев син за аранжиментите, които направи за тази програма, а така също и на Владимир Джамбазов, който също направи аранжимент. Николай ще разкаже по време на концерта доста повече неща. И благодаря на Национален фонд култура за подкрепата финансовата, благодарение на която ние успяваме вече да трета програма да направим с секстета. Приятно слушане! Добър вечер и от мен. Така, какво означава филмова музика? Музика писана за филм. Музиката и киното съществуват ръка за ръка от самото създаване на киното като такова. Още по времето на немите филми, всяка една кинопрожекция съпровождана с жива музика, дали пиано, дали малък ансамбъл. След това филмите стават говорящи, техниката се развива, както звукозаписната, така и звуковъзпроизвеждащата, така и техниката за филмиране. С годините музиката заема все по-голямо място в самото кино, защото тя въздейства на подсъзнателно ниво и носи със себе си емоции, които не винаги картината може да доведе до съзнанието толкова бързо. Сещам се за един такъв пример. Представете си идилична картина, хубав слънчев ден, спокойно море, самотна лодка, вие се припичате на слънчице. В един момент обаче зад кадър се чува едно редуване на два тона. Не знам дали се сещате, това е сцена от Челюсти. Това просто редуване на два тона с засилване на темпо и на динамика носи със себе си един различен заряд от самата картина. Или, например, вече с създаването на системата Dolby Surround. Гледали сте, предполагам, Апокалипсис сега. Сцената, в която изведнъж зад гърба ви се чува шум на хеликоптер, темата на Валкюрата. В един момент те преминават над вас и чак тогава ги виждате на екрана. Така че самата музика всъщност много помага за самото емоционално въздействие на филмите. Пък и може ли човек да си представи някакъв анимационен, мултипликационен филм, да речем Том и Джери, без музика? Няма такова нещо. Така че музиката присъства и ще присъства във всеки един филм. Няма да ви занимавам повече с такива истории. Тази вечер сме подбрали за вас, бих го нарекал с най-общата дума, китки. Подпури от различни филми, събрани по различен принцип. Първата китка, с която ще открием концерта, е почит към MGM, Metro-Goldwyn-Mayer. В нея са събрани няколко, разбира се, не може всичко. Теми от филми като Singing in the Rain, Магиосникът от Оз, Да се срещнем в Сент Луис, Всяка вечер в 8, Момичето на Зигфелд. Това са филми между 30 и 45 година, основно с участието на Джуди Гарланд. Така че първото се казва почет към Metro-Goldwyn-Mayer. Thank you.
Thank you.
Авторът на следващата китка е много интересен случай, защото по принцип е класически композитор, но печели своята известност с музиката към филми. Другото интересно е, че той има музика за над 570 филма, от които само 30 или около 30 са посветени на Дивия Запад. И един от тях, Добрият, лошият и злият, му печели световна популярност. Става дума за Енио Морриконе. За съжаление, да, той е известен най-вече с тъй наречените спагети уестърни, режисирани от Серджо Леоне. Добрият, лошият и злият, имало едно време на Запад. В тази китка, която ще чуете след малко. Но освен тези популярни уестърн теми, е включена и темата от филма Мисията, която е с малко по-друг характер, но пасва идеално към тази, към тези подпори на филми. Така че момент към за Морриконе Thank you.
Следващата китка ни отвежда на няколко хиляди километра по-наисток от нас. Става дума за подбуди от съветски кинофилми. Това е музика на Александър Зацепин, написана специално за комедията на Леонид Гайдай. Помните Кавказска пленница, Операция Рей, Иван Василевич с нея професията, Диамантената ръка естествено. А по средата има една лека закачка. Там е музиката на Болата Куджава от Бялото слънце на пустинята. Песента Ваше благородие. С филмите на Гайдай има няколко интересни истории. Бих искал поне една от тях да ви разкажа. Той никога не е бил любимец на партийните органи, тъй като винаги се е позволявал за своите филми някакви не много уместни закачки с партийната линия. Още при писането на сценария на Кавказска пленница възникват проблеми от типа защо главният злодей, който ние познаваме като Догаря Саахов, първоначално бил кръстен, вече не си спомням точно как, но съвсем случайно името му съвпада с името на някакъв партиен функционер и им се нарежда да бъде сменен. Сменя го с Саахов, показва се, че и такъв им. Проблема стига, чака Министерство на културата в Москва и тогавашната министър на културата, мисля, че се казваше Фурцева, казва, ма чакайте, добре, ако го кръстят Иванов, че само в Министерството има над 100 човека. Пак ли трябва да го сменим? Който се оприличава с главни герои, не е проблем. И той остава Саахов. От филма липсва и една идея на Никулин, която Гайдай е приел с отворени обятия. Заставката на филма, която представлява една чисто бъдисна ограда, близък план Вицин или Трус, както те са всъщност известната тройка Трус, Балбес и Байвалай. Вицин, Никулин и Моргунов. Вицин, стрелинецът, изписва старателно буквата Х. Камерата се премества в дясно. Моргунов, Байвалай или мутра по-нашенски, човек с опит, изписва старателно буквата У. В залата с подавен смях, естествено. Но в малко по-далечен план се вижда как Никулин много старателно и бързо под зоркия поглед на милиционерски патрул дописва преди буквичката и кратко дължествена и, за да се получи художествени филми. Но за съжаление това не се е приело. След като филма стига до помните, предполагам, едно време имаше задължително цензура за всяко едно произведение, което и да е изкуство. И филма не е одобрен. Филма е класиран като второсортен, с антисъветски реплики, има една реплика на Никулин, а в съседния район откраднаха невеста, даже член на партията. Главният герой е също шефа на райкома, който си позволява да краде невеста. Но същия ден, буквално след като филма е хвърлен в забвение, от вилата на другаря Леонид Илич Брежнев се получава запитване: абе на другаря Брежнев се гледа тая вечер нещо много така веселичко, ако имате. И служителя в архива, без да знае, че филмът е отхвърлен, го изпраща. На другия ден лично другаря Брежнев се обажда в киноцентъра да ги похвали за този толкова добре издържан идеологически филм, защото ето да се покаже как някои самозабравили се партийни ръководители в крайна сметка биват наказани. Както става, нали, в края на филма, когато ги осъждат. Така че всъщност филма има една щастлива съдба благодарение на другаря Леонид Илич. Така че сега ще ви представим една кратка, но съдържателна китка от тези хубави съветски филми. Thank you.
Сега се връщаме у нас. Скоро пристигаме. Добре, пристигаме. Идвам от Съветска Русия. Това е тъй наречената свита на кино, направена специално за нас от колегата Владимир Джанвазов, който е автопринист и композитор и се оказва много добър аранжор. И в тази работа. Моля? И администратор беше. Да, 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 даже беше и заместник директор на филхармонията. Стига се. Та, господин Джанвазов, да зададим много майсторски начин, е събрал в тази китка теми от, как да ги наречем, класическите български филми. Момчето си отива, изпити по никое време, неочаквана ваканция, незабравимия апостол Карамите в Любимец 13, Следите остават, Оркестър без име, Йо-хо-хо, Дано, Дано, Дано. Мисля, че за това няма какво повече да се каже. Така че, наслаждавайте се. Thank you.
Thank you.
Носител на 4 награди Оскар, 5 Бахта, като една от наградите Оскари и за оригинална филмова музика. Музиката на композитора Хауърд Шор. Тази трилогия, всъщност ние свирим теми само от първата част, е по романа на Толкин. Даже съм си подготвил тук, може би ще се наложи и превод. Единствен пръстен ги владее, единствен той ще ги открие. Единствен всички ще ги избере и в тъмнина ще ги убие. Нямам представа как е на английски. Още по-късно. Става дума за първата част, за другата на пръстена, от... Мисля, че все още любим много хора, Властелина на пръстените. Като тук са събрани най-добрите теми от тази първа част. Thank you.
Thank you.
Ето една приказка, чието създаване звучи също като приказка и по-съществи в край. Това е историята за момчето магиосник, което оживя. А всъщност защо създаването е една приказка? Защото авторката има доста нелека съдба. Завършва филология с голямото желание да пише, но живота й се стича така. Омъжва се за португалски журналист. С 6 месеца по-късно, след като се раждат всъщност дъщеря й, се разделят. Тя се прибира обратно в Англия. Идеята за... Вероятно сте понякога вече става дума за Хари Потър. Идеята за написването се ражда съвсем случайно, когато пътувайки с влак през Централна Англия, заради някаква авария, влака престоява 4 часа сред някакви красиви зелени поля, гори. Тя успява да осъществи идеята си, работейки включително и като сервитьорка и пишейки върху салфетките в ресторанта. И вади късмет, защото предлагайки ръкописа на първата част, многобройни издателства, от всякъде отхвърлят, но 8 годишната дъщеря на един от собствениците, не помня точно кое издателство беше, я прочита и казва: "Татко, това е много хубава книга." Това е книга, която излезе, колко бяха, 6 или 7 части, филмирани всички, с 1 000 000 тираж, не знам дали излезе на първо място по продажби. Мисля, че беше преведена на 67 езика. А сега ще ви представим един аранжимент на нашия добър приятел и колега Румен Бенджиев Младши върху теми от Хари Потър. Мисля, че са само първата част. Значи Хари Потър и философския камък. Приятно слушане. Не съвсем. Тук музиката е на Джон Уилямс. Той пише музиката от първа до трета част, след това вече са други автори. Не, значи да. Thank you.
последно в шеги и закачки, краят на нашата програма Андрей. Това всъщност е и нашия поздрав към нашата любезна домакиня, тъй като знам, че е фен на въпросната група. А това е една известна шведска група от близкото минало. Шведска четворка. Да, всъщност двама мъже и две жени. Става дума за групата Абба. Това е една свита, направена всъщност върху биографичния филм за Абба, тъй нареченият Мамма Мия. Като вътре ще чуете един от най-добрите им песни. Всъщност няма да ви ги обявявам. Познайте ги сами. Thank you.